Здравейте, гледате Лице в лице. Днес парламентът на първо четене закри специализираното правосъдие. Отново, както и предния парламент. Какъв е смисълът? В студиото е Татяна Дончева, политик и адвокат. Здравейте, госпожо Дончева. Здравейте. Ще питам за това, защото на първо четене е лесно и вие го закрихте в предния парламент, но ще видим. Преди това обаче искам да ви попитам, тъй като сте и адвокат по наказателни дела, какъв беше смисълът от арестите на Борисов, Горанов и Ярнудова по неотложност сега? Понеже наблюдавам от няколко дни желанието на всевъзможни медии да проучат наказателния процес, да влязат в някакви дълбини, които едва ли е необходимо, ми позволете малко по-обобщено да говоря, защото виждам един нистов стремеж да се разберат тълкования на законови решения, които няма да доведат до разбиране на нищо. Дали и защо са били необходими арести е един допълнителен въпрос. Основният въпрос ми се струва, че искаме ли онова, което се случваше в България в продължение на 10, 12, 15 години, да намери адекватен отговор като наказателно преследване, като търсене на отговорност. Не бих казал като търсене на възмездие, но като търсене на отговорност. Това е очакване на българското общество. Нужно ли е, има ли инструменти за това? Формално и конституционно да. Фактически тези инструменти са силно ограничени, тъй като при своето управление Бойко Борисов се постара да се създаде специални преториански институции, които да преследват уния, които той посочваше, и като ги преследват наказателно или граждански, да се постараят да преразпределят собственост в полза на лица, които той им посочва. В облагодетелстваните беше и Пеевски, бяха и хора от кръга Пеевски. Всичко това иска отговор. Отговор. При положение, че няма достатъчен институционален инструментариум. Кои са преториянските органи? КПКОМПИ, специализираните съдилища и прокуратури са на първо място, но с преторианци на Бойко Борисов са достатъчно тапицирани и службите на МВР, и ДАНС, и другите такива. Примерно, комисията за контрол върху СРС-та, комисията за класифицирана информация и така нататък. В този ред на мисли, воденето на някаква дейност по събиране на доказателства, дори на една много предварителна фаза, на фаза на предварителна проверка, е сериозно затруднено. В предизборния период и в началото на сегашното управление то лансира идеята, че ще даде на КПКОМПИ разследващи функции, които ще ли да свършат някаква работа в тази насока? Да, даже предположих, че това е нещо като алтернативна прокуратура, която се опитва да създадат. Да, така може да се предполага, но Конституцията такова нещо не допуска. Прокуратурата е незаобиколима конституционна институция. Тя не може да бъде прескочена, ако реши да играе ролята на щит по отношение на бившите управляващи. Това трябва да е след и тези акции, но прието за ноторно известно. Те не могат да бъдат преодоляни само с действията на службите на дирекция на полицията или на ГДБОП. Тогава? Тогава основната цел, според мен, трябва да бъде промяна на състава на Висшия съдебен съвет и на главния прокурор. Сегашният Висш съдебен съвет няма да смени този главен прокурор. Това също така трябва да бъде ясно. Второ, сегашният главен прокурор е за някого, може да не. Сегашният главен прокурор няма да направи нищо по отношение на досегашните управляващи. Дори в казус като автомагистрала Хемус, където престъплението е очевадно, прокурорите се постараха
да направят дело срещу шефа на ГДБОП, който случайно настоявал да бъдат предприети процесуални действия, да бъде образовано дело, да се вземат мерки за неотклонение и така нататък. Пак какво остана за пряко обвинение срещу Бойко Борисов и близки хора? Така че ако някой си е правил илюзия, че прокуратурата ще обърне палачинката, значи отговора е не, няма да я обърне. Дали има неотложност или не в тая хипотеза, в оная хипотеза и още там 4-5 процесуални въпроса, според мен те са много, много изкуствено привнесени. Мога ли да ви попитам защо? Добре, айде, кажете вие, да, защото това кажа, е много важен въпрос. Ще ви кажа защо. Защо не, смятате, че е изкуствено? Той е направен изкуствено важен. Защо? Първо, защото... Законността изкуствено важна ли е? Хубаво, ама вие може да се вземете много детайли по тази законност. И аз за това започнах с основното. Това, което се случваше 10-12 години, беше ли законно? Не, то беше архи незаконно. То беше престъпно. За престъпни цели бяха използвани правозащитните държавни институции. И вие сега искате със същия състав на същите институции вие да постигнете върховенство на закона. Това е абсурдно. Това е абсурдно. Сега, защо няма значение? Защото спора в крайна сметка беше дори за това дали един протокол за обиск, по който не е иззето нищо, трябва да бъде внимателно пригледан от цялото общество. Ма това е абсурдно. Абсурдно, нищо не е взето. Ако някой твърди, че са му нарушени правата, той има възможности по закона за отговорност на държавата да се поиска обезщетение. А темата с неотложността, тя стои в правосъдието. Уверявам ви, че е масова практика. Съвсем не неотложни случаи да се приемат за неотложни и да се получават подписи на прокурора, на съда постфактум. Но това не е приемлива практика и аз мисля, че всички мои колеги, използвайки сегашния прецедент, ще започнат да оспорват протоколите за обиск, дори когато имат подпис на съдия постфактум, поради липса на неотложност, на фактическа липса на неотложност. Така или иначе, това е второстепенно. Първостепенното е, че обществото иска отговорност, няма инструменти при сегашната, формирана от Бойко Борисов преторианска прокуратура, това да се случи и трябва да се търсят други инструменти. Не са правилни пътищата да се дават допълнителни функции на КПКОНПИ, защото тя има достатъчно много излишни функции и самата тя е много проблемна, а Конституцията не позволява прокуратурата да бъде заобиколена. Сега, например, Бойко Рашков по време на изслушване в парламента е поискал увеличаване на правомощията на разследващите полицаи. Сега, ако друг беше вътрешен министър, аз съм убедена, че и вие и много хора щяха да кажат откъде на къде на полицаите, които не разбират от право, ще им даваме повече правомощия. Не, не е така. Разследващите полицаи са юристи. Разследващите полицаи вече са юристи. Ние този въпрос ни беше проблемен 97-2000 година, когато бяха дали разследващи функции и на много полицаи, които не са юристи. Не, сега полицаите, разследващите в голямата си част са юристи. Не стои въпроса с тяхната квалификация. Въпросът е, можете ли въпреки всичко, значи, вие може да им дадете те да си искат направо от съда разрешаването на обиски, обаче винаги ще стигаме до конституционното решение, че прокуратурата е господар на досъдебното производство и че тя трябва да каже кого обвинява и защо. Ако ние разшириме кръга на органите, които ще кажат кой да има статут на обвиняемо лице и кой не, това си съдържа рискове. Сега какви правомощия иска Бойко Рашков, като ги поиска и прочетеме пунктуално, тогава можем да кажем това да, това не. Добре, а вие в началото започнахте с въпроса, иска ли обществото справедливост, иска ли да види отговорност, отговорност за 12 години. Ако е имало корупция по високите етажи на властта. Аз съм убедена, че обществото казва да, въпросът е. Ама как ако е? Вие имате половин милиард
който е изваден от държавния бюджет, за да бъде харизан на Васил Божков срещу 60, 70 и така нататък милиона. И ние разсъждаваме дали. Ма как дали? Добре, аз знам, тези дела, че отговорът е да. Въпросът е друго. Как да бъде потърсена тази отговорност, ако отговорността за незаконни, неморални, корупционни дейности е с незаконни средства? Ако нашите дали незаконни средства се изразяват в това да поискаме постфактум одобрение на едни обиски, по които нищо не е иззето, берекетвирсим за тия незаконни средства. Тук въпросът е, че без прокуратура не може да се постигне онова, което обществото иска. А тази прокуратура е на практика от преторианци на Бойко Борисов. Тези хора, те са назначени поради това, че Бойко Борисов ги държи. Не искайте оттам пробив. Ами тогава няма откъде, госпожо Дончева, защото тогава прокуратурата е господар на досъдебното производство. Какво да направи? Е въпрос... Не може разследващия полицай нашата да стане. Цел дори да му дадат повече нашата права. Нашата цел трябва да бъде смяна на Висшия съдебен съвет как? И главния прокурор. Как? Няма как, това е ясно. Прави се закона, създават се предпоставките и прекратявате предсрочно правомощията. Иначе казвате, оставяме Висшия съдебен съвет да си доискара до края на годината или когато му изтича срока, забавяме 7-8 месеца за тези неща, правим едни масирани предварителни проверки в МВР, събираме достатъчно материали, които да задействаме обаче към края на годината. Това си съдържа политическите рискове, защото обществото иска тези неща по съдебната реформа, по преустройство на прокуратурата, по като няма мнозинство в парламента, което да промени тези неща? Сега. Като няма конституционно мнозинство, няма конституционно мнозинство, но обикновено мнозинство за промяна на определени постановки... Може ли обикновено мнозинство да промени състава на Висшия съдебен съвет? Може, закона за съдебната власт може да промени. Когато вие промените предпоставките, изискванията, когато го конструирате по друг начин, може да се стигне до предсрочно прекратяване на правомощията на сегашния ВСС. Друг е въпрос, че ние сме почти април. Ако ще му изтича срока октомври, трябва да се запитате. Трябва ли, не трябва ли, оправдано ли е, неоправдано ли е. Така че това е анализ, който управляващата четворна коалиция трябва да си направи. Сега се сещам да попитам, ако вие бяхте адвокат на Борисов, Горанов и Арнаудова, дали начин така щяхте да говорите? Няма начин. Няма начин аз да как съм няма адвокат. Начин? Защо? Нали адвокатите сте длъжни да защитавате длъжни хората, които са подгонени от органите? Защо да не защитавате Борисов, Арнаудова и Горанов? Няма да защитавам Борисов. Защо? Защото смятам, че Борисов, Горанов и Арнаудова са вършили неща, които дълбоко са ме отвратили. Така че и аз имам право да кажа. Тоест, вие приемате само клиенти, за които сте сигурни, че не са извършвали нищо отвратително? Не, напротив. Напротив. Но за тези хора не. И аз имам право на избор, както и всеки колега адвокат. Благодаря ви за този разговор.